Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли във вторият клип за днес. Някои от вас са видяли първия, други няма да го видят никога. Защо никога? Защото YouTube решиха да го изтрият. И поради тази причина сега правя това кратко видео, за да ви обясня как стоят нещата. А докато го правя, ще си купя една количка да я тунинговам. Ето че колата пристигна и мога да започвам с тунинга и обясненията. Така, на първо място днешният клип беше изтрит поради нарушаване едно от правилата на YouTube. Честно, идея си нямам какъв им е проблема на YouTube с клиповете ми на Happy Wheels. Съвсем наскоро те си подновиха правилата и ги направиха толкова абсурдни, че не знам. В момента YouTube е толкова ограничено място, че аз съвсем спокойно мога да го нарека детска градина. Това, което се опитват да направят те, е да го защитят от неподходящо съдържание. Та, големият въпрос в главата ми е, защо нещата, които се водят за плюс 16, изведнъж станаха адски проблем за YouTube и дори в момента ми изтриха клипа и ме страйкнаха, и при второ такова нарушение аз нямам да имам право един месец да качвам клипове. Това, което предстои да се промени в канала ми, това е толкова яко. А дали има и по-яки? Едва ли. Това е най-якото. Та поради побърканата система на YouTube ще се наложи да направя малки промени в канала ми. Те няма да бъдат свързани изцяло с съдържанието, но игри като Happy Wheels, някои неща в GTA и игри, в които има битки и такива неща, ще бъдат премахнати. Преди няколко дни те ми направиха същия проблем с клип на Need for Speed, който е от преди година. Но тогава го обжалвах и те ми премахнаха проблема. Сега обжалвах този проблем и те ми го отхвърлиха. И страйка си ми остана. Крил емблемата ми върху капака ще бъде много яка. Слагаме този огромен спойлер. И остана само да си избера цвят за неоните, като смятам да бъде лилав. Това са нещата, които искам да ви кажа. Така че не очаквайте клипът ми да бъде оправен. И също така мисля, че ще се наложи да спре поредицата на Prop Hunt. Защото в нея също има такава капчица насилие над предмети, което мисля, че ще бъде проблем на YouTube и лично ме е страх, защото ако случайно го отбележат като нарушение на правилата, ще трябва да си кажем чао за един месец, тъй че предпочитам да не рискувам. За жалост нещата от сега нататък ще седят по този начин. Съжалявам много хора, но аз не съм виновен и тези промени ще настъпят заради вас, защото искам да си качвам всеки ден и не искам YouTube да ме спира. И единственият начин да ме подкрепите в момента е като дарите едно лайкче и да се абонирате, ако не сте ми абонат. Също така може да се включите и камбанката, за да получавате известия когато качвам. И това е всичко от мен за днес. Бай бай! Не! Току-що я тунинговах! О, не! Замина си.